Привет на всички, които се намират на моя видео канал. С днешното видео искам да ви покажа как аз лично преработвам този тип лодки. Махам оборудването, което е поставено от нашите приятели в Китай. Премахвам този контролер. Тази кутийка се намира цялото управление, не има. Това е външната антена на 2,4 ГГц, това е приемника. Вътре имаме управление за двата двигатела, тъй наречените speed контролери. Имаме входно захранване. Кабелчето, което свързва приемника с контролера. На този големия купунг се намира управлението на светлини и отваряне на електромагнитите, клапите, електромагнитните клапи на контейнерите, а на този малкия куку откачането се намира. Тези купунзи не се използват за сега в този модел, просто това се сваля, демонтира се и се премахва напълно, както и оригиналното дистанционно. Аз ще използвам FlySky дистанционно, най-разпространеното дистанционно. Виждате го. Ще ви покажа как съм го настроил. Влизам в менюто на дистанционното и отиваме на дисплей, за да видим кой канал за какво отговаря. Така, трети канал е това. Този ключ не се използва. Шести канал е закачен тук. На ключ SWD. Пети канал съм го прехвърлил на SWB и това са двата канала за моторите, втори и четвърти канал. Не знам, виждат ли се добре, ето ги. Тук съм вързал светлините на трети канал и отварянето на контейнерите на първи канал. Ляв контейнер на ляво, десен контейнер на дясно. Общо взето, това е относно това дистанционно. Добро дистанционно, заслужава си парите. Само това мога да кажа. С цел да може да преработа лодката, за отварянето на контейнерите използвам този модул, който е моя разработка. С негова помощ се отварят електромагнитите, като на изходите, това са двата изхода, се получава плюс 12 волта в рамките на една секунда. Това е необходимо, за да не изгорят електромагнитите. Това е модула, който използвам за включване и изключване дистанционно на сонара лъки, който съм вградил в лодката. Това е модула, който следи напрежението на основния акумулатор и предава през приемника на дистанционното информацията към дисплея на дистанционното. И последния модул, това е модула, който управлява осветлението дистанционно. Щом получи информация приемника, че трябва да запали осветлението, на тези два извода излиза напрежение. Общо взето, това са модулите. Разбира се, да не забравяме и два speed контролера. Сега да отворим лодката, да видим как е направена вътре. Какво съм направил? Ето го модула за управление на сонара, както ви казах. Не знам колко добре се вижда, надявам се добре да се вижда. Тук сега ще ви покажа
Това е приемника, това е модула за осветление, това е волтметър, който предава информация към предавателя. Тук съм монтирал двата спид контролера. И ето го модула за отваряне на контейнерите. Тук отдолу е монтиран този модул. Общо взето, това е. Нищо сложно няма. Старият модул седеше тук така. Свалихме стария модул, свалих модула и замених с тези всички работи. Тези всички компоненти. Разбира се, тия кабелчета ще бъдат аранжирани. Общо взето, смятам, че е това. Няма нищо сложно. Чисто и просто иска някой да се позанимае с смяната на компонентите и лодката ще се движи по съвсем друг начин, много по-добре и няма да имате никакви ядове с тази лодка от тук нататък. Това мога само да ви кажа. И ако това видео, приятели, ви е харесало и ви е било полезно, споделете го с други ваши познати приятели, оставете лайк с пръст нагоре и бъдете живи и здрави максимално дълго. До нови срещи! Ако имате някакви въпроси, задавайте ги, приятели!